Здравейте! Казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа каньона на водопадите, който се намира точно до град Смолен. Аз, щом чуеме каньон на водопадите, си представяме много водопади, това е така, но също така има и три наблюдателни площадки, които гледат към град Смолен. Нашата разходка започва в югозападния край на град Смолян като точните географски координати ще оставя долу в описанието на видеото. Минава се по край Смоленският водопад, който е вътре в самият град, като неговите координати също ще оставя долу в описанието. Пътеката започва от стар бетонов възел, по принцип има асфалт и малко по-нагоре, но той вече е доста разбит. А след като започнем същинската част на пътеката, ще направим кръгов маршрут, първо през водопадите, като тук съм отбелязал най-големите само, а именно ето този и веднага следващия, който е над него, са част от водопад-каскадите. А на ето тази снимка в горната част се вижда мост, който минава над реката, а кадри от него ще видим малко по-късно. А ето, че стигнахме и до най-високият водопад. Той се казва Орфей и е висок 68 метра, но заставайки под него, видимата му част е около 50 метра. А след него има още няколко водопада, които си заслужава да се видят, но става доста по-стръмно. И тях ще ви ги покажа малко по-късно. А сега отиваме на наблюдателните площадки. Първата се казва Робката, както се казва и водопадът, който е съвсем близо до нея тя е най стръбната и най-малката от всички. Втората се казва Евридика, а третата се казва Стражите, тя е и най-голямата, а както се вижда от тук и на трите има железен парапет. А най-неприятната част е, че след пощадките е доста стръбно и каменисто, като се слиза обратно на първият мост, където реално се разделят двете пътеки. Целият маршрут в този вариант е дълъг 8 км, като времето за ходене е около 3 часа, но най-добре си отдалете 4 часа, за да има време да разгледате и да снимате. А общата денивилация е около 450 метра. Пътеката до водопад Орфей е с сравнително слаб наклон, но наклонът след него до първата наблюдателна площадка е доста сериозен. Между първата и втората наблюдателна площадка също има изкачване, а след втората вече започва слизането. Най-интересният въпрос е как се стига до там. Предполагам, че повечето хора ще дойдат от към Пампорово и щом влезнете в самия град Смолен, трябва да карате по главната улица, докато не стигнете първия сатофар. Той се намира на Т-образно кръстовище и точно срещу вас има много табелки указателни, едната от които е за към каньона на водопадите. И там се завива надясно, а наляво е самия център на града. Щом завиете надясно, ще стигнете до ето това кръстовище, което виждаме в момента. Там трябва да продължите направо. От там нататъка трябва да следите в дясно за табела към село Мугла и още една оказателна табела има за към каньона на водопадите. А ето ги и въпросните табели. Улицата, по която се движите, се казва улица Миньорска и тя ще ни заведе до самия каньон. А щом завиете, се движите само по тази улица, без да се отклонявате никъде. Движики се по тази улица, трябва да знаете, че има доста паркирали коли, то от едната страна, то от другата, така че внимавайте. Сега ще ви покажа къде е отбивката за към Смоленския водопад, който е на тази улица. Отбивката е точно от тази къща на завоя. Трябва да я запомните много добре, защото табелката за към водопада е скрита. Ето я самата отбивка в дясно, а оказателната табела ето тази бялата, която е доста избелява вече. А самият водопад е на около 100 метра от отбивката. Има го и в навигацията на Google, но ако използвате нея по всякакъв начин ще се опита да ви качи на горната улица, т.е. от горната страна на водопада а оттам не знам дали има слизане. А щом стигнем до ето този стар бетонов възел, който по всичко личи, че все още работи, сме и вече почти до началото на пътеката. В края на ето тази ограда, която виждаме отляво, е и пресечката за към каньона на водопадите, а както виждате има и доста паркирани коли. А ето я и самата отбивка, тя се пада в дясно, като все още има асфалт, но не се лъжете, доста е разбит. Както виждате има и табела, която е малко обрасла, но все още се вижда. А малко по-нагоре по въпросния път има и заведение. Там също има един паркинг, но пише, че е платен, макар и да не видях някой да седи и да събира пари. А както виждате и тук е доста пълен паркинга и не се знае дали ще има място. Съвсем близо до заведението има и иконна база, където любителите на ездата могат да се възползват. Като точно за тях съм снимал и табелата с телефоните, ако ви интересува. А както се вижда и от тази табела, има и други маршрути в околността. А прието тази беседка ще ви предложа да ви повозят и с джип, но не в района на каньона на водопадите. Тях може да ги обиколите само пеша. Дори и с кон няма да стане, защото има на доста места стълби. А на ето тази табела се вижда, че може да се стигне и до хижа Перелик. Тя се намира по пътя за към върховете малък и голям Перелик, като до нея може да се стигне по две пътеки, като едната минава през каньона на водопадите. Но оттам има доста паднали дървета, които не знам дали са разчистени. А следейки табелите, но следно минаваме километър и 200 метра и стигаме до ето тази изоставена къща. Тя се и продава. И тук има изоставен барник. Като до тук все още има асфалтов път, т.е. останките от него. Като трябва да имате на предвид, че до тук все още сянка почти няма и слънцето ще ви пече. И въпреки многото вода, която тече от всякъде, чешми също няма и трябва да си вземете вода за целия преход. А това отдясно е вила Галина. До нея свършва асфалтовият път и ако сте стигнали с автомобил до тук, е най-добре да го паркирате някъде наоколо. Има черен път, който продължава зад самата вила, но е доста тесен и не е удобно за паркиране. А ние се телепортираме зад самата вила. Тук има и табели, няма как да се объркате на къде е. А както вече споменах, тук има черен път, който не е проходим за обикновени автомобили. Но така или иначе след малко свършва и този път, така че няма да спестите кой знае какво. А не след дълго стигаме и до информационния център, където черният път свършва. Стрелките ни карат да минеме през него, като се излиза от другата му страна и след това има стръмно изкачване, за да се върнем пак на тази пътека. Ето го как изглежда и самото изкачване. Както виждате, и от тази страна строката ни кара пак да минем оттам. А самият информационен център се води официалното начало на пътеката, като от тук нататъка вече има доста повече сянка. Още от самото начало, където паркирахме ние автомобила, се върви по край реката, но чак от тук започват и първите каскади. В интернет може да намерите информация за каньона на водопадите, където пише, че ще видите 40, 50, дори 60 водопада и каскади. Трябва да ви разочаровам, но това няма да стане. По маршрута, по който ние ще минеме, по-скоро ще видим около 15 по-големи каскади и водопади, което за такова разстояние си е огромен брой. А за да се стигне бройката 50, може би се броят всички малки водопади и водоскоци по течението на реката в рамките на резервата. А след около 2,5 км стигаме и до първия мост над реката. Такива има доста. а почти навсякъде има и предупредителни табели, че е хлъзгаво и да се внимава, така че имайте едно на ум, когато е валяло. Някои от мостчетата вече така са понаклонени, но все още са здрави. На места липсват и част от парапетите, но самите дъски не са много изгнили, така че ще изкарат още известно време. А в случая първият мост ни служи и като ориентир, защото там е началото на кръговия маршрут. Ето тук наляво се слиза, когато идваме от наблюдателните площадки, а тук надясно, разбира се, има и табела. По течението на реката са водопадите. Почти веднага след първия мост има и втори, а точно преди него има и пейки. Пейки, масички и беседки по маршрута не липсват, има ги доста. След като се мине вторият мост, пътеката се стеснява, наклонът се увеличава леко, но все още не е стръмно. А след като преминем покрай няколко по-големи каскади и пресечеме няколко моста, стигаме и до Водопад Каскадите. Тук надясно е пътеката, където трябва да продължиме, но за да видиме първата каскада, трябва да продължиме направо по течението. А разстоянието е съвсем малко. А реално Водопад Каскадите са няколко водопада, които са ги обединили в едно име, като всеки от тях си е доста голям. А тук съм оставил реално да видите какво е разстоянието от отбивката до водопада, а ето го зад завоя и него. Ето ни обратно на пътеката. Сега трябва да минем от горната част на този водопад, където почти веднага са и останалите каскади. Разбира се, има и табели, така че трудно ще се объркате. А ето ни вече и над самия водопад. Тук е малко каменисто, но не е нещо страшно. И почти веднага сме на следващите каскади. Тук може да се слезне и надолу, но така или иначе падналото дърво загрузява доста водопада, и аз лично не виждам смисъл. А от тези кадри се вижда и моста отгоре, по който трябва да минеме. А ето така изглежда и от самият мост. Продължавайки нагоре към пътеката, за кратко разстояние трябва да минем през няколко мостчета, а от тук започват и стълбите. Като те за сега са в доста добро състояние, разбира се, има пейки и масички, още мостчета и като че ли нямат край. А след ето тези стълби, които са този път повече на брой. Стигаме и първият заслон. Той не е пригоден за спане, а по-скоро да може да се скриете от дъжда. А пред самия заслон има още масички и пейки. Този заслон е много близо до най-големият водопад Орфей. Почти веднага след него са ето тези стълби и поредният мост. И след като го пресечете, него вече ще видите и самия водопад. А както видяхте, тук също има предупредителни табели, че е хлъзгал. За да стигнете до самия водопад, трябва да минете от дясно на тези стълби. И тук има тясна пътека, която води до подножието. Водопадът е висок 68 метра, но за съжаление отдолу не се вижда целя, но се вижда предостатъчно. До тук са около 3,5 км, а наклонът не е много голям, но ако не сте в много добра форма, ви препоръчвам да стигнете само до тук, защото от тук започват и стръмните участъци, а освен стръмното изкачване, след това ни чака и доста неприятно слизане. Като за начало трябва да се качиме в горната част на водопада. Ето ги как изглеждат и самите стълби за изкачване нагоре, като това е само началото. След това ни чакат още стълби и още стръмни участъци нагоре. Ето как изглежда. А ето там долу виждате хората къде са. Както се вижда е доста стръмно и се ходи по серпентини. А вече сме в горната част на водопада, но има още изкачване. Ето ни вече, точно над самия водопад, Ето тук се вижда, че има още един мост, който също е малко така наклонен и парапета е щупен. А тук отгоре има още два водопада. Този, който виждате в момента, се казва Сърцето. Ето ни вече от горната част на водопада. На места може да го срещнете и с наименованието Казаните. А точно над него е Каменният улей. От тук до подножието на първата наблюдателна площадка е равен участък, но точно под нея има пак стръмно изкачване. А ето го и последният водопад, той се казва Робката и е точно под наблюдателната площадка, като тук маршрутите се разделят. Наляво е за към наблюдателните площадки и град Смолян, а ако продължите направо е за към хижа Перелик и съответно върховете. А ние трябва да се качим ето там горе. А тук пак искам да ви напомня, че ако искате да се качите към хижа Перелик, има паднали дървета, които не знам дали са почистени, но ги има отбелязани дори и на картата. Тук сме вече доста близо до самата площадка. Както виждате има доста табели, така че няма как да се объркате. Тук надясно е град Сморън и другите наблюдателни площадки. А тук наляво е само наблюдателната площадка, няма друго. Скалите са доста гладки и най-вероятно се парзалят, когато са мокри. А ето я и самата площадка, като от тук се виждат и другите две наблюдателни площадки, ако се загледате малко по-внимателно. Разбира се, в далечината това е Град Смолен. А ние отиваме към следващата наблюдателна площадка. За целта следваме табелките за към Град Смолен, като първоначално трябва да слездеме по ето тези стълби, но не се лъжете, че ще слизаме към втората площадка. Имам също изкачване. А ето го и него, както виждате, е със среден наклон. И стигаме до втория заслон. Той също е направен тип беседка или навес, или както вие искате го наречете, така или иначе не може да се спи вътре. А и този специално е малко мръсен отвътре и трябва да си носите някаква постелка, ако искате да го ползвате. Отвън има масички и пейки, а пътеката продължава вляво от тях. А движейки се вече надолу, трябва да внимавате за отбивката в ляво, защото табелата така малко е сложена от другата страна на дървото и от тази страна се пропуска лесно. Ето тази е за към град Смолян, където хората отиват. И ето къде е скритата табела за към панорамна площадка Евридика. А тя е съвсем близо до отбивката, на не повече от 50-100 метра. А ето я и самата площадка, както се вижда, не е много голяма. Гледката от тук е направо зашеметяваща и определено си заслужава усилията. А времето напредна и ние няма да ходим до третата наблюдателна площадка но пък ще ви покажа слизането надолу как изглежда, защото е доста стръмно и каменисто. Като се слиза на първия мост над реката, който вече ви показах. Но с това нашето видео няма да приключи. Най-накрая съм събрал в едно най-интересните кадри и съм им сложил малко музика, така че може да им се насладите. Надявам се отново да съм ви бил полезен. Чао и до следващия път!